Чичо, аз съм Даниел и това ми е първия видеоклип. И искам да ви покажа нашето развитие в Hardcraft сервера. Добре, окей, започваме от тука. Така е нашия селянин. Много неща ни носи, защото много малко иска за всичко. И просто велик. Чакай сега да поставя това. Добре, тук е къщата ни с печките. Тук печем всичко. Да взема айрана. Всичко, каквото ни потрябва. Тука. Какво правите тука? Странно. Тук ни фермичката за тикви, ама както виждате ни нямаме никакви тикви. Почти де. Имаме повече шугаркейни и дини. А тука ни е паник стаята. Тука най-често Далог, сигурно го познавате от канала му Далог BG, се крие. А пък горния наблюдателницата. От тук се вижда всяка част от селото. Там има крава. Добре. Да продължаваме. Тук ни е фермичката, в която изглеждаше заселил един крипър. Назад. На нормалник. Еми, после ще оправя фермички. Сега няма мутика пък. Добре, тук пак се заселил някакъв скелетонец. Разкарай се. Ако няма да плащаш за наем, се разкарай. Добре, тук някъде Далог имаше кон, обаче явно го и загубил. Добре. Тук е нашия enchanting table. Както виждате, много силен енчанта. Защото много неща, защото много крафтови скини направихме. Ето вижте, чакай, аз нямам нищо енчантнато пък. Вау. Еми ще ви покажа само да намеря нещо енчантнато. Боже. Боже, къде има проклети енчантнати неща, ето. Добре. Както виждате, вече ни до 300 ниво, обаче заради най-новата версия 1.8 ще ни трябва... О, заек! Странно. Ще ни трябва и лапис лазули. Тъй като вече никакъв енчант не става без него. И добре, това е нашата къща, където складираме всичко. А от честовете ни са тук всичките армори, глупости. Тук има няколко привидначи честа, това е моя чест. Пълен е с бокуци, естествено. Защото аз обикновено нямам нищо хубаво. Сега пак ме изолираха по същия начин. И това е градинката на... Я забравя вече на кого е. Ето виждате, вътре са почнали да се отгледа животни. Имаме си заек. Какво друго имаме? Една крава. И тук някой идиот пак е заседил тази фермичка. Това е специално моята фермичка за бамбук. Трябва да се обера. Какво е то гравел тук? Странно. Добре, IP-то на този сервер може да го намерите в описанието. Може би. Сигурно се чудите какво прави това. Тук то просто е от ресът. Още се чудя как още някой не е разбрал, че тук може да се чупи. Защото тук вече е непривейтната точка. Тук имаме нещо като безкрайен източник на вода. Тук ни недър портала, в което има куче. Боже. Добре, и тази цялата резиденция е на Dalog BG. Можете да я намерите само като напишете LARP село, защото той е направил LARP на това място. Искаше му много кредити, обаче го направи. Защото си стана супер юзър.
Също така има, да, споменах, има Рес. Това беше ютубъри. Ще се видим някой друг път. Аре, чао!